Не знам през тези сутрин дали осъзнаваш, но няма власт, която да бъде над него. Няма началство, което да бъде над него. Нито човек. Искам да ти кажа, дори дявола не може да бъде над него. Той се опита, но си получи заслуженото. Така че през тази сутрин те моля, осъзнай на кой Бог служиш. Дали твоето тяло показва състоянието, което Бог заслужава. През тази сутрин искам да ти кажа, че името на Господа е най-величествено, най-могъщно и няма подобен.